безпристрастно. Времето прекрасно, от това не се интересувам. Във фитнеса спортувам. Топло, мокро или пък студено, в залата е то непроменено. На салоната и модерен, винаги съм верен. Даже ми харесва миризмата, когато плотни са телата. Обичам погледите на тълпата, щом вляза през вратата. Тренирам цялото си тяло пред огромно огледало. С голямо възхищение гледам моето отражение. Това ми постижение, достойно е за уважение. Това ми постижение, достойно е за уважение. На пътека бягам, пръстите да си стягам. За ефективност по-голяма имам си програма. Мокра е лежанката, когато пълна ми е щангата. Дъмбели вдигам, стегло немислимо. Тялото ми е непобедимо. Имам бицепс с корав, изглеждам много здрав. Почнали на тренажорите, смущавам аматьорите. На успоредка стройно се набирам. Трицепса да си тренирам. Имам цяла процедура за коремната мускулатура. Ще покажа аз на те с артисти как изглеждат истинските културисти. Всички да ми гледат с кеф, оформения ми релеф. Неочаквано се появи една натура с замайваща структура. Обръсната му е главата, трудно влиза през вратата. Огромна е ръката, напомпана е и гърдата. Гледам го с уважение и скрито притеснение. От неговата сянка промени се моята осанка. започва да ме хваща срам пред този великан голям. Време е да спирам, че ще колабирам. Нямам шанс тази битка, нужна ми е протеинова напитка.